Здравейте, приятели! Аз съм Илян Маринов от FlashGate и напоследък имам доста работа, така че не съм имал времето да седна, да споделя няколко идеи пред камера, нещо, което обожавам да правя по принцип. Но днес е деня, в който мога да започна с това. Та, нещо, което много пъти ми е минало през главата като наблюдение просто, е това как хората предпочитат да пазят идеите си в тайна. Има много причини за това. Много причини, започвайки от, как да кажа, причини свързани с това някой да не им открадне идеята, до малко по-причини свързани с свръхестествени сили и това, че когато си разкажеш идеята, тя най-вероятно няма да се осъществи. Но в това видео искам да ви разкажа нещо в обратната посока. Искам да ви разкажа защо според мен е добра идея да си споделяте идеите, плановете, особено ако говорим за бизнес. В бизнеса е изключително важно. И накрая ще ви разкажа една история, която наскоро научих и ми припомни тази тема, за да ви я разкажа. Повечето хора, когато имат някаква идея за бизнес, те искат да си я запазят и да си обмислят и едва ли не да я осъществят и тогава да кажат на хората, че са осъществили. Това не е много добра стратегия. Първо, защото ако ти не споделяш плановете си, идеите си и въобще виждането си за това, което искаш да направиш, е изключително малко вероятно сам да стигнеш до правилните изводи какво би проработил и какво не. Или иначе казано, няма да можеш да разполагаш с фидбек, обратна връзка, която да идва от чужди хора, от външни хора. А тази обратна връзка е изключително полезна. Много хора си казват, да речем, Петко не разбира от това, което аз искам да направя. Защо да му споделям и да очаквам мнение от него, което да е ценно? Ами точно защото Петко не разбира, той би ти дал изключително обективно мнение, като човек, който не разбира. След това ще се допиташ до човек, който разбира. И ще получиш обективно мнение от човек, който разбира. Идеята е ти да събереш максимално количество мнения на базата на това каква ти е идеята за момента. Естествено ще има много негативни. И негативните повечето хора не биха ги послушали. Хубаво е да ги послушаш, защото не да послушаш някой, който ти казва това не го прави, няма смисъл. По-скоро да послушаш какви са му причините, според които няма да проработи, за да ги изгладиш, да ги предвидиш. И следващия път, когато на подобен тип човек споделиш идеята си, да можеш да обясниш по друг начин, така че той да изглежда заинтересован. Това е първата крачка към това, да можеш да продадеш идеята си и да убедиш хората, че е смислена и важна и може реално да окаже някакво влияние върху обществото. И по този начин се превърне в бизнес, естествено. Споделяйки идеята си, първо можеш да натрупаш много фидбек. Второто нещо, което ще натрупаш е опит в това, да ошлайфаш начина, по който описваш идеята, както споменах. Колкото по-добре описваш идеята си, толкова по-вероятно е ти да постигнеш това, което целиш. Или иначе казано, в този процес на споделяне на идеята, ти да... Току-що ми падна изолиращия панел. В процеса на споделяне на идеята, ти да намериш хора, които също вярват в тази идея. Хора, които могат да ти бъдат колеги, хора, които могат да искат да се съюзят с тебе, с идеята заедно да съберете сили, мерси Кава, стана перфектно, заедно да съберете сили и да ги фокусирате в една и съща посока. Понякога действаме леко егоистично с идеята си и си казваме, това е страхотна идея, искам да я създам аз, да я развия аз и да съм си само аз. Добре, обаче ти, ако искаш един бизнес, една бизнес идея да бъде успешна, не можеш да разчиташ на това само ти да бъдеш този бизнес, защото това означава, че на практика няма как да израсне този бизнес. Той ще израсне до едно определено ниво, но няма как да израсне повече. Така че винаги трябва да бъдеш отворен към това други хора да се присъединят по един или друг начин, дали като партньори, дали като служители, дали като съветници, каквото и да е. Това е втората причина, поради която да го направиш. Третата причина, поради която да споделяш бизнес идеите си, целите си и плановете си, е това, че когато повече хора знаят за това нещо, в момента в който ти го лансираш и го стартираш, те реално ще са подготвени, с нетърпение ще очакват момента, в който
ти стартираш този бизнес, за да го тестват, ако е нещо иновативно. Давам ти един прост пример. Ако ти имаш идея за заведение, което прави хамбургери, вместо да го пазиш тайна от всичките си приятели, по-добре направи една Facebook страница още преди да се отворили. Като направиш дизайна на минутата, преди още те да са физически направени, пусни ги във Facebook. Направи така, че хората да проявят интерес към това, което правиш преди още да си го направил, за да можеш да имаш една минимална бройка хора, които да те подкрепят от самото начало и да ти помогнат. Защото много бизнеси стартират като нещо мъничко. Нещо хендмейд, което правиш, нещо с ръцете си, нещо, което сам правиш, стартира като нещо много малко. И без помощта на приятели, които искат да ти ударят едно рамо, бъдейки първите ти клиенти, би било много по-трудно. Особено в началото. Така че това са три причини, поради които ти препоръчвам да споделяш идеите си. И все повече и повече, ако обърнеш внимание, дори ако си гледал този канал от самото начало горе-долу, аз постоянно споделям не само какво правим, но и какво планираме да правим като фирма. Тези неща постоянно се менят. Постоянно целта ни се изяснява все повече и повече, защото разказвайки за това какво правим и какво мислим да правим, ни изкачат определени задачи с клиенти, които ни показват как да моделираме плана си, за да бъдем по-успешни. Може да проследиш, както казах в началото на този канал, и да видиш какво е развитието. В началото аз съм си в домашния офис, където се опитвам да стартирам нещо, за което хората казват, че няма смисъл, с помощта на няколко приятели, с които комуникираме онлайн изцяло почти. И няколко месеца по-късно ние сме в офис, няколко месеца по-късно ние сме с доста клиенти. Просто това е един процес. Но ако се опитваш да укриеш този процес, много е вероятно да бъде в пъти по-трудно. И една идея, една история, която искам да ти разкажа, чух я наскоро от доверен източник, в смисъл такава историята, но не съм се задълбавал в точните детайли. Вие можете да я потърсите, защото е известна история. Става въпрос за откривателите на самолета, The Wright Brothers, както ги наричат. Много хора знаят, че това са двама братя, които са създали първият самолет. Но малко хора, както и аз, са знаели, че всъщност те са имали конкурент. Тези двама братя са били, те се занимавали с изработка на велосипеди и са решили, че по същия начин, по който се предава енергията, силата от въртенето на педалите към едно хоризонтално задвижване по път напред, решили са, че могат да го превърнат в енергия, която да повдига даден предмет, в случая самолет, чрез движение и той да лети. Но това не е станало от днес за утре. Те са направили много експерименти. Те са експериментирали с колела, също така са изследвали супер много птиците, формата на крилата им, как летят всъщност. Различните птици, какви методи използват, за да се задържат във въздуха, за да летят по-бързо, за да са по-издръжливи и така нататък. В същото време обаче, те са имали конкурент в сянка. Някой, който е работил в абсолютна секретност и тайна. Той е бил спонсориран от правителството да разработи също самолет. Въпросът е, че той е разчитал на пари и подкрепа от правителството, но не и на експертизата на други хора, защото не е споделял за тази идея и за това върху какво работи и как работи върху това. Докато Wright Brothers постоянно са споделяли с други хора, те са се ентусиазирали и са им давали съвети. Добре, защо не направиш това така? Защо не промениш нещичко в тази насока? Защото най-вероятно от моя опит, нали, хора от съвсем други сфери са казвали, примерно, от моя опит съм стигнал до заключението, че това става еди как си. Разбирате ли, значи те не са имали тези пари, но са имали хъс и са били толкова вдъхновени от собствената си идея, че са я разказвали на другите хора и другите хора са повярвали в тази идея и са им помагали. И в крайна сметка те са победили състезанието за това кой ще създаде реално първия самолет. И това до известен степен е станало главно, защото са споделяли. Така че ако ти си като повечето хора, които
искат от суеверие да запазят идеята си в тайна или някой да им открадне идеята. Виж, тези рискове винаги съществуват. Ти можеш да създадеш уникална идея, която да стане световно известна и пак да ти откраднат. Давам ти прост пример. Чувал си за Snapchat, вероятно. Какво направиха Facebook? Искаха да купят Snapchat. Snapchat казаха не. Тогава Facebook казаха ми, ние ще направим наши си сторита. В Instagram, в Facebook, в WhatsApp, във всичките им платформи. И го направиха. И го кръстиха по същия начин. Стори. И какво стана? Колкото и да си пази идеята, тя е нещо супер световно известно, супер използвано толкова много хора. Дори предполагам, че въобще не е било законно това, което са направили Facebook, но са големи и са успели да го направят. Така че ти с твоята идея, която едва ли е на такова ниво, на ниво да бъде част от живота на стотици милиони души, не знам дали си заслужава риска да я пазиш в тайна и с това да рискуваш реално да не види бял свят тази идея. И последното нещо, което искам да ти кажа е, че колкото повече говориш за идеята си, толкова повече ти самия ще се почувстваш отговорен за реализацията на тази идея. И реално е по-вероятно да я реализираш само защото си говорил толкова за това, че ще бъде срам да спреш в един труден момент и да си кажеш примерно, това май не е толкова лесно, спирам. Когато си наясно с идеята, започни да я споделяш с приятели и с всякакви хора, които могат да ти помогнат. Според статистиките, това увеличава шанса ти за успех. Другото го намалява. Окей? Приятели, надявам се това видео да ви е било полезно. Ето тук ще ви оставя едно друго, на което можете да хвърлите едно око. Предполагам, че ще ви бъде интересно също. И ако ви харесват тези видеа и за първи път виждате наше видео, можете да се абонирате за канала ни, ето кликвайки върху логото. За да не пропускате нито едно от следващите видеа, кликнете и върху камбанката, за да получавате известие за това. Окей? А с вас ще се видим съвсем скоро в следващото. До нови срещи!